Добра новина на Цветница. Здравните власти обмислят ново облекчаване на мерките. Това може да стане до две седмици, а ако новите случаи продължат да намаляват. Какво конкретно се предвижда след минути? Посвети у нас започва. Здрави и пак здрави. Друго, всичко се подрежда по някакъв начин. Въпреки ограниченията, храмовете и тази година се изпълниха с хора за Цветница. Някой влизат без маски, но място при Бога то не може да носи някакви заразни болести. Трима задържани след първия матч, на който бяха допуснати фенове. Вечното дерби завърши 0-2. Ще се върнат ли още ученици в клас? От 10 май още два класа да се върнат, 6-11. 6-11 бяха най-засегнати, особено големите градове. Преди една година другиран шофьор помете колата на нашия колега Милен Цветков. И от тогава си задаваме въпроса, можеше ли това да бъде избегнато? Анализ след новините. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Мартева. Добър вечер и честит празник! В неделя, 25 април, честит празник. Аз съм Даниил Михайлов. Православната църква отбелязва големи християнски празник Цветница. Стотици вярващи отидоха до храмовете в страната. Празникът и тази година се провежда в необичайни условия, но ограничителните мерки не нарушиха традициите. С подробностите включваме Гергана Гайдарова. Добър вечер, Гери, честит празник и на теб! Здравейте, честит празник и от мен. Наистина десетки хора се събраха в катедралния храм Свети Александър Невски днес на тържественото богослужение по случай днешния празник. Храмовете и в Бургас се изпълниха с хора, а от органите на реда следяха за спазването на противоепидемичните мерки, които, знаете, още вчера бяха препоръчани от здравните власти. Но въпреки това имаше хора, които влязоха в храмовете без маски. А също така в някои случаи беше проблем спазването на дистанция. Но всъщност как протече днешния ден в София и в Бургас, вижте в репортажа, който подготвихме с колегата Давид Сукнаров. Здрави и пак здрави. Друго, всичко се подрежда по някакъв начин. Необичайна Цветница и тази година. Големия християнски празник беше посрещнат в храмовете в страната с засилени противоепидемични мерки. Няма по никакъв начин да попречи на провеждането на богослуженията. Аз мисля, че през тази една година показахме, че сме отговорни към здравето на всички хора и в тези в рискови групи, и на тези хора, които имат своите придружаващи заболявания. Маски, дистанции и постоянна дезинфекция на повърхностите в храмовете препоръчаха здравните власти. Предупреждаваме хората с маски, върви нормално за сега и е добре, защото миналата година беше, нямаше никой почти. А сега се надяваме така да бъде добре. Въпреки ограниченията, периодично струпване на хора имаше и в София, и в Бургас. Имаше и хора, които в разрез с препоръките целуваха иконите и влизаха без маски. Някои влизат без маски, но място при Бога то не може да носи някакви заразни болести. В тези светли дни да сме живи и здрави, да посрещаме празниците, взаимно да се уважаваме. И макар Цветница и тази година да се празнува в необичайни условия, празникът отново носи надежда за утрешния ден. Няма значение сега каква е обстановката. Важното е ние да сме настроени за този празник. Много голям християнски празник, нещо създаващо в мен, все едно, че се заражда нещо ново на земята. Всеки ден трябва да дава надежда, не само днешния, защото Господ е милостив и Той помага винаги. Така че всеки ден трябва да го посрещаме с надежда.
На днешния ден традицията повелява от църквата да се вземе върбова клонка, а имен ден празнуват всички, които носят имена на цветя. А и в следващите дни препоръките на здравните власти за спазване на противоепидемичните мерки в храмовете остават. Тези препоръки гласят дистанция от минимум метър и половина, носене на маски, дезинфектант на входа на храма, както и регулиране на потока от хора. И накрая честит празник на всички именници. Гергана Гайдарова, за празничното настроение днес благодарим ти. А за мерките ще говорим след малко. Преди това още нещо от неделния ден. Фенове са се опитали да нахлуят на пистата на националния стадион по време на матча Левски ЦСКА. Първия голям двубой с фенове на трибуните след забраната. Трима души са задържани по време на матча. Един полицейски служител е припаднал. Сериозни инциденти не е имало. Спокойно преминава към този момент и изтеглянето на феновете от стадиона, като за да няма напрежение, първо се изтеглят феновете на Левски, а след това и тези на ЦСКА, съобщи заместник директора на СДВР, старши комисар Антон Златанов. Съвсем за кратко напрежение. При втория гол на отбора гост на червените, част от публиката на синия отбор, през вратичката тръгна да навлиза на пистата. Предприехме ние мерки с полицейски служители да ги заградиме, но подчертавам, че и стюардите и други фенове на Левски също помогнаха този процес, така че да спреме това излизане на хора на пистата и да ги върнем обратно, без да се налага някакви по-твърди мерки. И обещано за мерките сега, до 2 седмици може да има допълнително разхлабване на мерките. Според здравните власти това ще се случи, ако случаите продължат да намаляват и се запази тенденцията за спад на епидемията. Сред обсъжданите мерки е да бъде допускана публика и на спортните състезания на закрито. Още 2 класа вероятно ще се върнат присъствено в училище от 10 май, 6 и 11. А в понеделник очакваме най-голямата доставка на ваксината на Pfizer, до сега 138 000 дози. През следващите 2 месеца трябва да пристигнат още над 3 милиона и половина дози от ваксината на компанията. Според здравните власти, заради темповете на вакцинация успяваме да се справим с вируса. Така след 2 седмици може да се пристъпи към следващо разхлабване на мерките. Това беше отчетено на среща на премиера и министрите в оставка. България е единствената страна, която не затвори църквите и манастирите по време на цялата пандемия, обяви премиерът в оставка. Епидемията се управлява добре според него. Заболеваемостта пада, а ваксини има достатъчно, за да дадем и на българите в Западните покрайнини и Северна Македония. По покрайнините и по границите и с Северна Македония, Сърбия, да направите вакцинационни центрове по същия начин, както държавите членки, които са винаги били за пример за нас, постъпват към тези, които са по-малки, по-бедни, така и ние да за българските граждани там да можем да ги вакцинираме. Вече имаме стотици хиляди ваксини. По 400 хиляди на седмица ще идват. Данните за хода на епидемията показват, че сме се справили добре с управлението на кризата, твърди здравният министър. Според официалната статистика за първите 4 месеца на тази година, от COVID-19 са починали над 8300 души. Взехме навременни мерки, подготвихме цялата система навсякъде в страната, така че третата вълна на COVID почти не се усети в страната, независимо от натиска върху лечебните заведения, независимо от натиска върху линейките. Вече се водят разговори между спортния и здравния министър, ако положителната тенденция се запази, да се допусне публика и на състезанията на закрито. Красен Кралев призова феновете да спазват мерките, за да се стигне по-скоро до този момент. Ще бъдат допуснати срещи на състезанията на закрито, така че постепенно се възвръщаме към нормализиране на целия спортен живот в страната. Заради приоритетното вакциниране на учителите, според Красимир Вълчев, е намалял броя на заболелите преподаватели. Още 2 класа предстои да се върнат присъствено в училище – 6 и 11. Още 2 класа да се върнат – 6 и 11. 6 и 11 бяха най-засегнати, особено големите градове, които взеха през март месец решение да преустановят присъствения учебен процес за прогимназиален и гимназиален етап. Красимир Вълчев предлага още от 17 май да се върнат в клас не 3, а 5 класа.
Премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов днес коментира забавеното според него връчване на втория мандат за съставане на правителство. Вчера президента Радев, съдейки поредното дърво, каза правителството да работи. В същото време неговите потопечни малки партии в парламента наложиха мораториум. Той е противоконституционен. А и касае цялата администрация. Не на Министерски съвет сам. На всички. Не можем да сванеме сега каква им играта. Това е това време. И им се даде мандата на втората политическа сила. Нови подробности за шпионския скандал, който обтегна отношенията между Чехия и Русия. В статия на вестник New York Times се твърди, че българският оръжен търговец Емилиан Гебрев е признал, че сред взривените през 2014 в Чехия негови боеприпаси е имало и оръдия, предназначени за Украина. Авторът на статията, Майкъл Шуърц, разказва, че два пъти се е срещал с Гебрев през 2019 година, но тогава бизнесменът не пожелал да коментира инцидента в Върбетице. Сега той получил имейл, изпратен от българския бизнесмен. В статията се казва, цитирам, господин Гебрев призна, че е складирал амуниции в оръжен склад в Чехия и призна нещо, което дълго време отричаше, че неговата компания Емко е изнасила военно оборудване за Украина след 2014, когато подкрепени от руските военни и разузнавателни служби сепаратисти започнаха война срещу украинските сили. А в телевизионно обращение чешкият президент Милош Земан заяви, че връзката между Гебрев и взривения склад е установена. Според него не непременно Русия стои за взрива. По думите му, по случая съществуват две хипотези – небрежност при работа с експлозиви и операция на чуждо разузнаване. Земан настоява двете теории да се разследват с еднакво внимание. Експлозията породи напрежение между Русия и Чехия. Правителството в Прага обяви, че инцидентът е дело на двамата руски агенти, осъществили и покушението с новичок срещу семейство Скрипал през 2018. Въпреки, че съм за подобаващи отношения с всички ключови държави, при доказано участие на Руската федерация, тя трябва да плати за този възможен терористичен акт, например, чрез изключване на Росатом от търга за ядрената централа Дукувани. Ако обаче подозрението бъде отхвърлено, това ще означава, че е налице игра на разузнавателни служби с потенциално сериозно отражение върху нашата вътрешна политика. И реакцията на българската фирма, замесена в шпионския скандал. От оръжейната компания Емко на Емилиан Гебрев заявяват, че сред фактите за дейността на руските агенти в Чехия, цитирам, се промъкват и неверни хипотези. Според документите няма връзка между взривовете в Чехия и някакви търговски отношения на Емко с Украина. От компанията напомнят, че внушенията на New York Times за възможна украинска връзка около опита за убийство на тримата български граждани и взривовете в Чехия са неверни. И са поканили журналиста Майкъл Шуърц да се запознае с документацията по случая. От Емко напомнят още, че досега е безспорно установено единствено това, че едни и същи агенти и едно и също подразделение на руските разузнавателни служби са били съпричастни към терористичната дейност в Чехия, България и Великобритания. Гневна реакция на Турция след решението на американския президент Джо Байден да признае за геноцид масовите убийства на арменци в Османската империя през 1915. Историческата декларация обтегна допълнително влошените отношения между двете страни, съюзнички в НАТО, но беше посрещната с ентусиазъм в Армения и арменската общност по света. В Твитър американската телевизионна звезда с арменски произход Ким Кардашиан написа: благодаря ви, президент Байден, за куража да кажете истини, които други предпочетоха да премълчат. Турското външно министерство извика за разговор американския посланик в Анкара Дейвид Сатърфилд. Било му е заявено, че признаването на арменския геноцид няма правна база. Анкара го отхвърля и го намира за неприемливо. Според турската дипломация, декларацията на Джо Байден е отворила дълбока рана, която трудно ще заздравее. Турското правителство и опозицията демонстрираха рядко единство срещу хода на Вашингтон. Външният министър го определи като основан на популизъм, а опозицията като голяма грешка. Белия дом скъса с внимателно премерения език за избитите арменци в началото на миналия век. Роналд Рейган, който е от Калифорния, дом на голяма арменска диаспора, е единственият американски президент, определил жестокостите като геноцид. В Лос-Анджелис отбелязаха 106-та годишнина от трагичните събития, а оратори изтъкнаха, че след признаването на геноцид следват репарации и реституция.
По-добре късно, отколкото никога. Това е първа стъпка към търсене на отговорност от Турция. Признаването на геноцид показва на други страни, че това е неприемливо, че дори след 106 години ще го признаем, ще търсим отговорност и евентуално ще предотвратим нови случаи на геноцид. Не беше подминат и конфликтът в Нагорни Карабах, спечелен от Азербайджан с турска подкрепа. Когато днес виждаме преследване на арменски мъже, жени и деца, когато виждаме да се извършват геноцидни престъпления срещу арменския народ, у нас остава чувството, че има още работа за вършене. Признаването на арменския геноцид е въпрос на националната сигурност на Армения, посочи премиерът на страната Никол Пашинян. Той подаде оставка и предизвика предсрочни парламентарни избори на 20 юни заради вълна от критики за загубения конфликт на Горни Карабах. Ако народът реши повече да не бъде премиер, аз ще уважа това решение. Опозицията нарича Пашинян изменник заради неизгодното мирно споразумение за Нагорни Карабах. През февруари той наля масло в огъня, като уволни редица висши военни и ги обвини в опит за преврат. Руският президент Владимир Путин и американският му колега Джо Байден е възможно да се срещнат през юни, съобщи РИА Новости, като се позова на представител на Кремъл. Руският съветник по външна политика уточнява, че още няма твърдо решение за среща и то зависи от много фактори. От своя страна външният министър Сергей Лавров отбеляза, че американското предложение за среща на върха е било посрещнато положително и в момента се разглежда. Напрежението между Москва и Вашингтон се изостри след като в интервю Джо Байден определи руския лидер като убиец. Впоследствие американската страна наложи нови санкции на Русия за намеса в изборите от миналата година, кибернападения и действия срещу Украина. Трагичен инцидент в Ирак. 82 души починаха, 110 са ранени. При пожар в болница в столицата Багдад. В лечебното заведение имало предимно COVID пациенти, като в момента на пожара в сградата са били десетки техни близки за свиждане. Огънят е тръгнал от помещението, в което са съхранявали кислородните бутилки и бързо обхванал интензивното отделение и други части на болницата. Сградата не е имала противопожарна система. Според разследването, реакцията на персонала не е била достатъчно бърза и пациентите не са евакуирани на време. Случаят предизвика гняв сред иракчани и чуха се и призиви за оставки на здравния министър и на премиера. Сега ще се опитаме да отговорим на въпроса как се живее свят, в който няма естествена светлина или връзка с външния свят, но за сметка на това има относителна влажност около 100%. 15 френски доброволци се съгласиха да прекарат 40 дни в дълбока пещера и да изгубят представа за времето. Как им се отразил животът под земята, разказва Джанан Дорал. 8 мъже и 7 жени с различни професии и на възраст между 27 и 50 години. Съгласяват се да прекарат 40 дни в тъмна, влажна и студена пещера. Мястото е Лубрив в Пиренеите, а животът на 45 метра под земята се оказва неочаквано интересен за едни, но доста скучен за други. Нямат връзка с външния свят, нямат представа как са близките им, не общуват с никого, освен с останалите 14 души от групата. Вечеряхме тихо, играехме на карти. Други предпочитаха да спят и прекарваха в леглата си много дълго време. Всеки от нас имаше свой собствен режим. Беше ми изключително студено. Вече спях с 2 спални чувала и няколко ката дрехи. Трябваше да бъдем много внимателни, защото всичко беше мокро заради високата влажност. Доброволците си произвеждат електричество на генератор с педали и сами си набавят вода от пещерно езеро. Съвсем очаквано имаше моменти, в които сред групата имаше неразбирателства. Но в повечето време бяхме сплутени, комуникирахме добре и се уважавахме взаимно. Честно казано, аз бих останал в този малък свят още дълго. Една от основните цели на експеримента е да проследи как се променя биологичният часовник на човек, когато реално не знае колко е часа. Всеки от хората ставал или си лягал, когато прецени, и всеки сам трябвало да отмерва колко време е минало. Когато разбрахме, че са минали 40 дни, бяхме шокирани. Повечето от нас си мислиха, че сме едва на ден 30, а други, че сме под земята от 23 дни. Сега доброволците ще трябва да носят специални очила, които да им помогнат да свикнат отново с дневна светлина. А за учените предстои да анализират данните, събрани от сензорите, които всеки от хората под земята е носил през цялото време. И да намерят отговор на въпроса как се адаптира човек към една толкова необичайна среда на живот и възможно ли е да бъде създадено функциониращо общество в нетипични условия.
Албания гласува днес на парламентарни избори. Вотът приключи в 20 часа българско време при сравнително висока избирателна активност. Предизборната кампания беше изпълнена с скандали, напрежение и дори убийство, а основната битка е между социалистическата партия на премиера Еди Рама и демократичната коалиция на Лузил Баша. 12 партии и коалиции се борят за 140-местният албански парламент. Кампанията не премина никак гладко. Политическите опоненти водеха компроматна война, разменяха си взаимни обвинения. Имаше случаи на атаки срещу партийни централи и дори убийство на активист. В късния следобед сайта на Централната избирателна комисия беше обект на хакерска атака, което доведе до забавяне на гласуването по места. Но пък до покачване на напрежението не се стигна. Малко над 3 милиона и 500 хиляди албанци избират кой да управлява страната. Основната битка е между премиера от 8 години, социалистът Еди Рама, и лидерът на демократическата опозиция, Лузим Баша. Бивш баскетболист, умел художник и известен с прекалено небрежния си стил на обличане. 56-годишният Рама е противоречива фигура в страната си, а и по света. Днес е ден, в който не таим никакви отрицателни чувства към никого, независимо дали чрез вота си ще ни подкрепи или не. Нека не забравяме, че както днес, така и утре ние ще бъдем част от едно голямо семейство, което живее в една родина. Опонентът му Баша е 46-годишен адвокат, бивш кмет на Тирана, живял е в Нидерландия, заемал е държавни постове. Важно е да гласуваме и е важно да го направят много хора. Излезте и дайте своя вот, защото той ще определи бъдещето на вашите семейства, на вашата държава и на самите вас. Днес е денят на демокрацията. Основната задача на новите управляващи ще бъде даването на нов тласък на преговорите с Брюксел. От 2014-та бившата комунистическа държава е кандидат за член на Европейския съюз, но все още няма дата за начало на преговорите, тъй като е в пакет с Република Северна Македония. Отиваме във Варна, където се проведе благотворителна инициатива за бездомните животни. Акцията «Подай ръка, спаси лапа» набира средства за есенната кампания за кастрация на бездомните кучета и котки, още от Нивелина Няголова. Десетки любители на животните се включиха в благотворителната инициатива. Срещу своето дарение те можеха да си вземат аксесуар, да участват в воркшоп или да си направят професионална снимка със своите домашни любимци. Поканиха го, да седне, да се научи как да оплете каишки, защото ние имаме зайче вкъщи, плете за нашото зайче. Защо решихте да подкрепите кампанията? Защото съм за кастрирането на личните животни. Това са животни с огромни сърца и са толкова благодарни, когато някой ги приюти в техния дом. Това е техния спасител и това е приятел за цял живот. И да подкрепим бездомните животинки, те са безгласни, така че трябва някой да мисли за тях. За момента във Варна няма действащ общински приют, който да се грижи за бездомните животни. Затова с тази мисия са се заели неправителствените организации. При котките е доста зле. Там от десетилетия нищо никога не е правено реално погледнато. Те дори не са класифицирани в държавния закон като безстопанствени животни. При кучетата има нещо свършено, но и там доста работа си още се очаква. И ние просто правим каквото можем. В момента върви пролетната кастрация на бездомните животни. Обхванати са близо 200 кучета и котки във Варна. И за още една благотворителна инициатива, десетокласничка от Кюстендил организира почистване на река Струма. Днес на апела на Александрина Костадинова, публикуван в социалните мрежи, откликнаха десетки доброволци, които в рамките на няколко часа успяха да извадят от коритото на реката стотици найлонови торби и непотребни вещи. Младежите почистиха и плаващо сметище с десетки празни пластмасови бутилки, което се беше образувало във водите на река Струма. Това за мен е скандално, че има такова място в България, а то не е и само едно. Надявам се повече такива инициативи да има, за да може хората да разберат първо, че това не трябва да се случва и след това да се изчисти, защото наистина има много такива места. Определено имам намерение да организирам и друг път такива почиствания на други места. Смятам, че в селата около река Струма има достатъчно боклуци, които могат да се съберат. Отпадъци ще се събират разделно и ще ги предадем на специализирани пунктове за рециклиране, а средствата, получени от пунктовете, ще ги вложим в благородяване или благотворителност. Отново за празника на Цветница доброволци засадиха 5000 дръвчета край град Килифарево. Инициативата обедини над 400 души, а благодарение на тях старо рекултивирано сметище ще се превърне в гора.
На мястото на старото рекултивирано сметище край Килифарево ще расте медоносна гора. Бивше сметище на, не само на Килифарево, от целия район се изхвърляха тук най-различни боклуци. И както виждате днес, едно събитие, което Килифарево не помни от 1946 година, когато се прокопаваше планината за Хаймбоас. Каузата обедини хора от всички възрасти. Включвам се, защото първо кампанията е много добра, второ е измислено много добре, точно на цветница. И трето, защото ако всеки засади поне по едно дървче, ще си осигури много по-добро бъдеще. Може би това беше основната идея, децата да видят как се засажда, какво служат дърветата. Всички се съюзиха една обща кауза и се получи. Инициативата ще има продължение. В началото на май хората в Килифарево ще засадят още дървета в центъра на града си. В кюстендилското село Ръждавица за работи център за занаяти и старата череша. Идеята е всяка неделя да има различни творчески събития, които да съхраняват и предават старите традиции. На цветница беше показано как се плетат венци за празника и техники за изписване на яйца за предстоящия Великден. Сред първите участници в етноработилницата бяха децата на Елица и Даниела. Двете столичанки избрали Ръждавица заради възможността мълчуганите им да се запознаят с традициите за цветница. Поне са момчета, нека малко да научат и цветница, Лазаров ден, за Иванов ден, за всичко. Традиции, които да покажат на децата, като бодисване на яйца, като правене на върбови клонки. Но объркам празниците. Даже аз си мислих, че днес е Велик ден, а пък съм се объркал. Най-много искам да направя венче. Жители и гости на селото заедно правиха и типичните за Ръждавица качамак и гюзлеме. Изработиха върбови венци и кошници. В момента приготвяме венците, свързани с най-хубавия празничен ден. Това е празника на цветята. Техника няма, важното е всичкото да произлиза от сърцето, да го, както го почувстваш така и наистина да го направиш. В селото през цялото лято ще продължат да показват стари български традиции. Броени часове остават до началото на 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар. И тази година събитието няма да има водещ, но за разлика от други церемонии, тази ще бъде присъствена. А обещанието е да бъде заснета като филм. Организаторите забраниха включванията по Zoom и въведоха задължителен официален дрес-код, тъй като на Златните глобуси имаше актьори, които получиха наградите си по пижами. Оскарите ще се проведат на ново място – ЖП гара Union Station в Лос-Анджелис, като номинираните имат право да си доведат по един придружител. В емблематичния Dolby Theater ще бъдат музикалните изпълнения, а онези номинирани, които поради някаква причина не са успели да отидат до щатите, ще могат да се включат от специални места в Лондон и Париж. Разбира се, България очаква да научи дали Мария Бакалова ще спечели Оскар за поддържаща женска роля. Младата актриса е номинирана за Борат 2. Чакаме с нетърпение победители и победени най-интересните моменти и това, което остана скрито. Очаквайте специалното ни студио «Оскарите, надежди и победи». Можете да го проследите утре във Facebook, YouTube канала на БНТ и на bntnews.bg от 18.30. Водеща ще бъде Галя Крейчовска. Завършим, за съжаление, с не много приятна тема. За времето на противоепидемичните мерки броят на пътните инциденти, причинени от пияни и дрогирани шофьори, е намалял. Това е добрата новина, отчитат го от Асоциацията на пострадалите от катастрофи. Но, за съжаление, броят на тези, които сядат зад вулана под въздействието на алкохол и наркотици, не намалява. Адекватни ли са мерките в тази битка? Това е темата на Йоана Миланова в След новините. Тя е вече в студиото. Здравей! Здравейте! Да, въпреки че дискотеките и баровете не работеха, броят на заловените шофьори под въздействието на опияти е непроменен. Преживения катарзис след катастрофата с нашия колега Милен Цветков също не се отрази на статистиката. И освен че една година от смъртта му е важна да си спомним, е повод да направим и преглед къде с мерките сме в дълг. За да подготвим следващия материал, се присъединихме към нощното дежурство на една от патрулките. И доста неочаквано регистрирахме една специфично, но крайно показателна реакция за спрения за проверка шофьор.
Каква е тя и защо дори COVID мерките не помогнаха, ще разберете само след секунди. Благодарим ти, Йоана. Още новини има в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Да завършим отново с честито за имениците. Хубава празнична вечер от нас. Довиждане.